спектакълът «Нашите жени» направи своята премиера вчера в Театър 199 Валентин Стойчев. От 25 години трима приятели, Макс, Пол и Симон, редовно се събират да играят карти, да споделят радости и грижи, да се оплакват от жените си. Тази вече обаче няма да протече по обичаен начин, защото сега ще разберем от главните действащи лица в спектакъл актьорите Константин Иконов и Диана Ангелов. Добро утро и на двамата. Добро утро и на двама ви. Да започнем с премиерата, която беше снощи. Пресни емоции. Как видяхте публиката? Ами как я видях? Аз влизам малко по-късно, имам наблюдение известно време, нали, върху публиката, докато те така загряват. Загряват. И както аз им казвам, значи сега като излезете, искам да ми подложите много хубаво, за да може като влеза и да почне тътане на смеха. Ами беше много, много забавно, много, много приятно. Въобще, нали, като стане готин тим, готина банда и разбира се, темата с жените, това е неизчерпаема бездна, в която може да се дълбае. Каква беше публиката? Повече мъже, повече жени? Повече жени бяха. Повече жени. Които искат да надникнат над нашия мъжки свят. И както каза нашия режисьор Атанас Атанасов, хак да име. Намеси го и него, добре, хубаво. Как се работи с Атанас Атанасов? Ами, аз за втори път работя, ти предполагам, че и ти. За втори път, да, като той като режисьор, да. Аз като актьор се срещаме. Много ме тормозеше, аз мога да кажа от моята страна, но много съм благодарен, защото в крайна сметка резултата за мен беше добър и в крайна сметка беше на лице с нощи. Един много готин филм се сещам на Уди Алън, Вики Кристина Барселона. Да. Ако можем по този начин да подходим, можем ли да разкажем тази пиеса като карти, бутилка, истина? Ами да, точно така е. Синтезирано в три думи е това така, спектакъла. Точно. И абе, много се забавлявам. Една бутилка, която се отваря, една бутилка, която се затапва обратно, после обаче пак се отваря. Имаме ли в емоционално отношение някаква такава препратка? Абсолютно, точно така, да. Това ли е? Да, и в нашия случай дори изпитото, нали, съдържание, то не помага на финала. Това е разликата, нали. Да кажем също, че към вас се присъединява и Георги Спасов част от актьорския състав. Да. Как Спасов. Успяхте да, така, да работите заедно в колаборация? Ами много бързо мога да кажа, аз за първ път не усетих, че минаха 1,40 репетиции, които се изтъркулиха просто бързо. Жоро е изключително опитен актьор, да. И аз, така и двамата с Костито, ние сме завършили по едно и също време. Да, ако някой се чуди, говорим си на ти, бяхме с випускници, някои завършиха, други не. И Жоро, аз съм го гледал много пъти в спектакли и той си партнираше с моя брат-близнак в Честна москитарска и аз винаги съм искал да работя с него и в крайна сметка минаха 15 години от тогава и Наско ни събра в този спектакъл. Той е изключителен актьор и има какво да се краде от него, защото занаят, нали, се краде. Абсолютно, да. Даже в някои случаи не знаеш как да се удържиш на сцената. Да. Вчера имаше моменти, в които... Какви по-интересни моменти имаше вчера, като премиера? Ами понеже премиерите винаги са напрегнати, и, нали, дали ще се хареса, дали ще го възприемат хората, как ще реагират. Ние сме заложени някъде конкретни, нали, места, но вчера беше фурор. Аз поне не очаквах такъв, наистина, толкова бурни реакции. И дори почти накрая не издържах на Додо, аз се разхилих на ситуацията, разбира се. Трудно ли се издържа в такива моменти, наистина, за да се издържите емоциите? Не се издържа. Не се издържа, да. И то не е когато нещо смешно е станало, а ситуацията, като усетиш колко е нелепа и колко ти си вдаден в нея, и всъщност даваш си сметка, че това отстрани е толкова смешно и ми стана... Разсмях се, смисъл. Разбира се, стисна. Човешко не може да са... Човешко, да. У публиката обаче е много свикнала на тези актьорски слабости. Много... Много вкусно се приемат тия неща. Темата за приятелството между мъже, която е силно засегната, нали, тук в нашия спектакъл е... извадена. И там, разбира се, излизат провокации. Чисто като драматургия е... Брилянтно написано. Това е основният акцент, именно приятелството, което споделяте тримата. Да. И това как всъщност жените могат да влияят, нали, на мъжете индиректно, карайки ги да
да влизат в различни ситуации, като тези, които е описал автор. Трябва ли жените да виждат обаче един такъв наш мъжки свят? Трябва задължително. Трябва. Защото понякога на мъжа му липсва смелостта да каже директно за какво става дума. Така поне се чува отстрани и някои двойки като гледат мъж и жена има така... Булката гледа и съпруг отстрани и гледа нейните реакции. А, виж какво? Отгоре, виж какво казват. Винаги сравняват, винаги дават след това примери. То това е най-болезненото. Виж ги тях, виж ги сега. Да. И ние що не сме така. Ти какво мислиш по темата? Ти на какво мнение? Френски привкус, френска тройка мъже. Обаче не е ли същото в България? Просто не бутилка вино, а бутилка ракия според вас. Еми, в някои области го има, разбира се. Това не може да се избегне. Не знам чак така дали. Но ние, слава Богу, да гледаме да избягваме тези географски шири. Много фино е поднесена цялата история. Наистина, и е много добре написана пиеса. Доста напомня на арт от Ясмина Реза. Не мога да направя толкова да я прекарам през българския менталитет. Наистина има друг аромат. Сега, покрай спектакъла, можем ли да кажем, мъжете разбират ли женското мълчание? Сложен въпрос. Разбира го по техен начин. То, дали е верния обаче, едва ли. Не знам, по автор моята героиня не мълчи. Там е по-страшното, да. Там е... Да. Непрекъснато говорене има. Да, и е много амбициозно. Тя има желание... Кой е по-добрия вариант от двете? Пълното мълчание или толкова много говорене? Ами той има го и в... Значи това е неговата съпруга, която... А пък героинята, която е на Жоро Спасов, тя пък... Спи и мълчи, нали, в общи линии. Засегнати са и двата образи. Не знам дали едното е по-добро от другото. Как са съставили наистина образите? Бърборещ съпруг, бърбореща съпруга, мълчащ съпруг, мълчаща съпруга. Да. Трябва ли да си приличат двойките или трябва да сме различни, да се допълваме? Ами, по-скоро да, по-скоро различието винаги трябва да допълва. И... Трябва да е комбинация от двете, иначе... Сблъсък огромен става. Значи голямо мълчание ще настане. Точно така, всъщност героя на Жоро заради това е в тази ситуация, защото той иска да обсъди някои неща с нея, вече тя, жената спи, не може да... Трудна е комуникацията. Да. Както се казва, от всичко най-много обича да е сумрак. Да. Миризмата на възглавницата. Да. Между другото има много интересен. Дайте ми някоя реплика, която наистина е характерна за вашите герои, вашите образи. Сещате ли се нещо, което е нещо епично? Нещо култово, така. И ще бъде ключово, ако хората сега гледат този разговор и стане любопитно и дойдат да гледат постановката. Аз имам една реплика дуспа към негова и тя е: трябвало е да стискаш по-силно и по-дълго. Да, това е една от финалните му реплика. А пък... Не знам дали ще издадеме, но аз в началото влизам и казвам: убих я. Да. А другата е негова финална реплика. Добре. Издавахме малко, но нищо. Да. Нещо има крик. Загатваме малко, така за да може да провокираме още повече интереса на хората. Как ви се отрази пандемията? Продължавате да работите и на 50%, т.е. залите и театрите да работят. Как ви се отрази? Ами, както се знае, нашия сектор е най-засегнат, нали, тази тема е доста дъвкана, но в крайна сметка това отмина и се надяваме максимално бързо да съкратим процеса до 100% възвръщане на публиката. Ние сме готови, вакцинирани, чакаме. Да, по-скоро дано да не идва трета вълна, макар че май ще дойде. Да. Така да е. Четвърта, да. Ще се надяваме такава трета. Да дойде в крайна сметка. Аз искам някой вече да напише сценарий за първата, втората, третата, четвъртата вълна, вече да се постави това някъде. Бихте ли участвали верно в такава пиеса? Да. Бих. С удоволствие. Да. Но за щастие участвате в друга пиеса. И да кажем пак кога могат хората да ви гледат след вече премиерата, кога са следващите представления. 9 юли и 26 юли от 8 часа в театър 199. Деян Ангелов, Константин Икономов ни гостуваха за спектакълът «Нашите жени», постановка на Атанас Атанасов.